Самостоятелен преглед на гърдите. Първа стъпка. Застанете права пред огледалото и проследете за наличието на някои от следните симптоми. Проникване, вдлъбване или издърпване или обратно издутина, бръчка на кожата, зачервяване на кожата, промяна на формата на зърното, промяна на цветът на зърното. Втора стъпка. Сложете ръцете на кръста и продължете наблюдението на гърдите, търсейки евентуални промени. Трета стъпка. Сложете ръцете на тила и проследете отново за наличието на симптоми. Четвърта стъпка. Сложете ръцете си на кръста и се наведете напред към огледалото, така че гърдите ви да падат свободно. Наблюдавайте за каквато и да е било промяна във формата на гърдите в сравнение с предишното изследване. Изправете се отново. В тази позиция сложете ръка на гърдата си с събрани показалец, среден и безименен пръсти. Опипайте се, за да усетите евентуално наличието на тумор. Използвайте цялата дължина на пръстите, а не само върховете им. Опипването на гърдата в изправена позиция може да се извършва и по време на душ. Стиснете зърното на гърдата си, за да проверите за тъмна или кървава секреция. Чиста или млечна секреция в периода на кърмене се приема за физиологична. Легнете по гръб, като поставите възглавница под главата си. Сложете лявата си ръка под главата и с дясната опипайте лявата си гърда. Със събрани показалец, среден и безименен пръсти, изследвайте гърдата отвън навътре, използвайки някой от методите, удобен за вас. Метод 1. Кръгово спираловидно движение. Кръговото спираловидно движение се извършва мислено, чертайки с пръстите кръгове от зърното към подмишницата. Метод 2. Вертикално движение. Изследвайте гърдата си, мислено чертайки с пръсти вертикални линии от външната й страна към нейния център. Целта е да се опипа цялата гърда. Притиснете внимателно, но стабилно, използвайки пръстите по цялата им дължина. Уверете се, че са включени подмишницата и гръдната кост. Повторете цялата процедура и на другата гърда. Самостоятелното изследване завърши.